Ляво! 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 Ля
може да погледнем с това по място. Това да е страх и чакайте. Давай, бе! Давай! Къпи, давай, давай, пърки! И два! Дани! Ало, айде Дани, сам! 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 Сам си, бе! Играй, бе, Дани, бе! Еле! Сам! Лево терзо! Бързо! Ай! Как да го се гостах? Гол! Ти на време на сам, бе, да ти дикна! Сама так! Или кога? Не! Колко сам си? Пас! Пас! Тони, отвори, Тони! Бързаме го, Тони! Да! Илия! Или Дани! Браво! Добре! Пак! Го бързаш, бе! Идва гърба! Браво! Дани, отвори, бе! Дани! Давай към Дани, бе! Към Дани! Дани, изпълняй, Дани. Задача, влез си вътре, маха си от тъча, влез вътре, бе. Давай лево към Сердо, бе, Сердо отваря, бе. Паз, паз. Ей. Бързаш, задача. Гони, гони. Браво. Давай, добре. Център! Добре, добре, Дани, що не прибере? Що не прибере? Дани! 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 Навътре, бе! Навътре, бе! Сам! Али, Илия! Давай му бута, бе! Дама по земя, не! Биле! Той е много няма. Днеска не се е бил. Дани, навътре, бе! Дани! Още навътре! Педач! Сам! Браво! Давай, добре, давай! Никой не види! Давай, Ники! Това е царвицата! Значи потуя към вратата, а не към туча. Там къде трябва да вкарам. Дани, навътре, Дани! Още навътре, колко внимае! Арве, Дани! Завърши, бе! Тони, към колко, към колко, Тони! Ники, по-смело, бе! Давай ти пиеш на място на Лилс. Тържи! Дани, топе гледаме, Дани, арве, Дани! Опа, гай! Моля, стопай! Един, един! Ей! Дани, прибирай! Няма! Трябва да ме изчакай! Трябва! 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 Браво!
пада на ръжда се, засада си много. Много си засада. Ангеле! Айде, мало пътове! Тикер, първи, от треща. Лопка, лопка! Кога е? Не, Стояна е. Чисти! Топка гледай тебе! Ave Dani! А ви ще... Маша, я не взимай, пасха взимай. Идва! Айде, нямаме! Пълно отрови! Пълно отрови, не искам отрови! Дани, топка гледай! Не, бързо да му отключи, бе! Ти не си готов за този удар! Ми е играй с тея! Отивай, Петри! Саша, напред, Саша!